Gospodine Sandov, според најновите анкети во Бугарија до вчера, се очекува Бојко Борисов повторно да добие најголем број на гласови. Меѓутоа, вашата партија, демократична, коалицијата Демократична Бугарија, се очекува исто така да влезе во законодавниот дом. Дали би коалицирале со Борисов? Би ги поддржале ли политиките на ГЕРБ? Не. Не бихме се коалирали с Борисов. Това го заявихме много ясно още в началото на кампанията. Продължаваме да стоим на тази позиция. Според нас, с управлението на Борисов, вече 11 години откакто той е на власт, не носи добро за България и не развива отношенията ни в рамките на Европейския съюз и в рамките на региона на Балканите, въпреки че той говори друго. Това е едно популистско управление, което, особено когато дойде време за криза, както е в момента пандемията от COVID-19, се виждат всички дефицити, всички лоши неща на едно такова управление и хората не го искат. Той дори и да бъде първа политическа сила на тези избори, той надали ще може да направи правителство. Што мора да се промени во бугарската политика? Еве, каков придонес би имале вие како партија во законодавниот дом, во парламентот или во идната влада? Кога едно правителство управлява твърде дълго време един човек, той започва да става автократ. Започва всичко да се върти около този човек и властите започват да губят независимост. Това, което на нас ни е много важно, е да има независимост на властите. Да може съдебната система да бъде изчистена от зависимостите, от връзките с олигархията и по този начин тя да изчисти всичко останало в държавата. На второ място трябва да има радикална модернизация. България все още живее в миналия век в много отношения. Дали е по отношение на бюрокрация и всичко още на хартия да се прави. Дали е по отношение на икономика, която ние много сериозно изисква много повече ресурси, създава много повече емисии, генерира много повече отпадъци за създаването на единица продукт. Отделно това е в енергетиката, справедлив преход в енергетиката, за да можем да минем към зелена икономика, зелена енергетика. И също така много важно за нас е добри мерки, кои са социални мерки за преодоляване на последствията от коронавирусната пандемия и за по-добри социални условия в образованието, за хората, които са в нужда, защото тази пандемия остави много хора в много лоши условия и те трябва да бъдат възстановени и да може да имаме равни права в това общество. И също така на външно-политическо ниво ние трябва да имаме много по-дълбока евроинтеграция и да имаме много по-активно участие в регионалните и в европейските политики. Ја спомнавте на дворешната политика. Последната недела имаше многу провокации кон Македонија, особено од ВМРО-БНД, дори имаше видеоспот со територијални претензии. Дали сите партии во Бугарија имаат некој заеднички став во однос на овој спор со Македонија? Не, в Бугарија ВМРО има политика която казва, че е за интеграция на Македонија, но прави така, че всъщност да не интегрира Македонија в Европейския съюз. ГЕРБ, които бяха управляваща партия, заедно с ВМРО в България, се подадоха на този натиск и така спънаха отношенията ни много сериозно. Според нас Македония трябва да бъде интегрирана в Европейския съюз, но разбира се, покривайки всички критерии. Българското правителство и македонското в някаква степен не направиха достатъчно през последните няколко години да решат всички въпроси. И тук говорим за въпроси, които не са само исторически. Тук говорим за въпроси, които са културни, които са по отношение на демокрация, които са по отношение на икономика. България и Македония са две страни, които са сестри, брати и сестра. И в същия момент ние нямаме нормален път помежду си, нямаме нормална търговия, нямаме нормални културни политики помежду си. А има много какво да се направи в тая връзка и за това за нас е важно Република Северна Македония да върви смело напред по пътя за евроинтеграцията, покривайки всички критерии обаче. Нали, не е безусловно, това е за всички държави, за да не стане така, както България беше по-рано приета в Европейския съюз, без да изпълнила съвсем всички критерии. Малко заради геополитика и в последствие ние имахме проблеми с това, и трябваше да догонваме в много отношения. И все още, например, по отношение на медиите, ние имаме много какво да работиме, защото по-скоро изоставаме, отколкото да напредваме.
Дали вашата партија смета дека треба да се тргне ветото од Бугарија кон Македонија, билатералните проблеми да се решаваат надвор од преговарачката рамка? Ветото треба да се махне, но треба да се махне при условията, които са от Европейския съюз. Просто трябва да има изпълнение на условията, но предприсъединителният процес трябва да продължи, а отношенията между Република Северна Македония и България трябва да станат по-тясни и да може по-бързо да се решават въпросите, които трябва да се решават. И пак казвам, ако ние отвориме икономиката за двете държави за по-добър обмен, то нещата сами по себе си ще почнат много по-лесно да се случат. Когато нещата са само политика, винаги има проблеми. Когато нещата са между хората, когато са нещата в икономиката, много по-бързо има взаимодействие, много по-добра интеграция между отделните страни. А иначе ние сме за интеграция на целите Западни Балкани, разбира се, през критериите, които са мастрихтските критерии за участие в Европейския съюз. Така че ние искаме ветото да се махне, но при условията, които са свързани с демокрацията, тук трябва да кажа много ясно, че демокрацията, когато говорим и за човешки права, все още в Република Северна Македония има някои въпроси относно хора, които се самоопределят като хора с българско самосъзнание, които са потиснати и дискриминирани. Така че тези въпроси, ако бъдат решени по-скоро, то тогава със сигурност ние и след промяна в правителство след тези избори, със сигурност можем да говорим за промяна и в отношението с Република Северна Македония. Како гледате на тоа што во 21 век се спорува јазик и идентитет или се наметнува дека е создаден од 44 година? Сепак се чини дека тоа е како еден од поголемите проблеми историски во историскиот дел и политиката помеѓу Македонија и Бугарија. Език и идентификација, идентитет, това са въпроси, които България е приела. В момента популистки някой се опитва да ги вади отново на терен. Но всяка една държава има право сама да определя езика си и своята идентичност. Това никога не е било оспорвано. Това, което има спор, са две неща. Едното е за някои исторически факти, но това, както знаем, историята често пъти се използва като политически инструмент, а не трябва. И от друга страна, това са правата на гражданите в Република Северна Македония, които имат самосъзнание българско. И така както Северна Македония може да има претенции и трябва да може сама да определя своята идентичност и своят език, така и гражданите в Република Северна Македония трябва да могат сами да определят своята идентичност, своя етнос и това по никакъв начин да не бъде подложено на дискриминация. Вчера State Department отпоръча дека Бугарија со ветото кон Македонија ризикува дестабилизација на регионот. Како гледате вие на тоа? Трудно мога да го коментирам, защото не съм го чел цялостно. Но определено слагането на спирачка и вето за Северна Македония в процеса на евроинтеграция със сигурност е лошо нещо и води до нестабилност. Такъв тип политики в момента се прокарват от други държави и не трябва България да се включва в това нещо. Говоря за... Сега не искам да влизам в геополитически разговор, но пътя на Северна Македония трябва да е към Европа. Той не трябва да има пречки, но също така трябва вътрешната политика в Северна Македония да отговаря на всички условия, за да може да бъде приета в Европейския съюз.